Как се стигна до реализацията на гости? За реализацията на гости трябваше да имаме определена стратегия, бизнес план и екип, който да стои зад нас. Разбира се, стартирахме с бизнес плана, който направих сама, благодарение на помощта, която имах от Лозан, и разписахме много ясно какво трябва да направим, за да се случи това място гости. За първи път ли се занимавате с бизнес? Да, това беше за първи път. Ние по принцип не сме се занимавали с собствен бизнес до момента и беше голямо предизвикателство. Седнахме, разписахме някои неща, но знаехме, че трябва да направим и екип. А какво написахте като хора без опит? Какво можехте да напишете? Откъде взехте пример? И взехте ли от някой? Да, взехме пример. Имаше в няколко сайта добри подложки, върху които работихме. Използвахме много, бяха добри въпросите, които ни провокираха да мислим. И естествено стигнахме до финансовата част. Спомена по-рано и за екип, освен теб и Лозан, кой още ви трябваше? Имахме нужда от юрист, имахме нужда от брандинг менеджер, който да изгради бранда гости. Имахме нужда от стратег, имахме нужда и от интериорен дизайнер, който да направи гости това, което е. За хора, които за първи път се занимават с бизнес, откъде намерихте финансите, за да започнете такова начинание? Беше трудно да намерим средства и след като осъзнахме, че наличните средства не са достатъчни, заедно с Лозан взехме решение да продадем семейната кола, която всъщност имахме от 1 година, чисто нова. Беше трудно решение, но знаехме, че се заслужава.